с 300 км в час и междувременно учим китайски, като ни помага един човек, който е във влак. Тази книга е много хубава, защото показва китайските иероглифи. Много интересен начин. Установихме, че в Китай кучето лае с ланг-ланг, а не с бао-бао. How do you read this? How do you read it? Hui. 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 二声，你看你这边写回二 Okay. 回这样啊 Okay. OK So this hui. 回 go home. This is the second, which means that you read it hui. 回，看我发音，我口音应该比较标准。回啊，回。Добре дошли в Люлин. В Люлин, в Шанхай. Стая в хостел, най-обикновена с изключение на прозрачната туалетна. Yes! И баня. Като между другото от банята може да видиш в туалетната и обратно от туалетната може да видиш в банята, ако искаш, няма проблем. Супер готин. А това е гледката ни от прозореца. Виждаме бельото на някакви хора, които в момента простират. Но пък сме в центъра за само колко пари струваш това? $50 на вечер, ако се лъжа. И дори и тук не може да се отървем в Фужоу. Ами, отиваме да търсим Стария град. И се забихме по някакви улички и сега тепърва всеки момент ще се загубим. Просто чакам да се случи. Тук е доста по-студено и от Фужоу, където беше може би към 16 градуса. Паднахме тук, където максимум е 6, а мисля, че температурите ще паднат до 0 най-вероятно през нощта. Мисля, че намерихме Стария град. Но изглежда стар, изглежда град. Може би е това. Има много хора, значи сме попаднали на правилното място за туристи, според мен. Някакви невероятни мостове вътрешни и отзад се виждат вече такива огромни сгради и така нататък. А тук изведнъж имаме някакъв стар град, който е някакъв много интересен. Красив. Nice to meet you. You're a volunteer, right? Yes. So you help people find nice location in Shanghai? Yes, So what would you recommend for us to see? because here is the most famous place in Shanghai. Okay. We call the old town, old city. Okay. More than 550 years old. Famous beginning from a Ming Dynasty. Here, only two places are famous. One is the Yuan Garden, but now it's closed. Then another one is the Yuan Tea Garden, Tea House. Tea culture, tea story, tea function, try the tea ceremony. Okay, we will go and try it out. Thank you very much. Thanks a lot for your help. Henry. Costa. Oh, nice to meet you. Nice to meet you. Thank you. So I see you can touch me. Okay, okay. Няма да ни обиди ни вземат бъбреците. Ами, твоите бъбреци. Bulgaria. Oh, Bulgaria, we're from Shanghai, from Sofia. Yes. Oh, Yes. good. One of us. So how long will you stay in Shanghai? Just near the weekend. Short time. Yeah. You're the better to stay in Shanghai longer because Shanghai is the best city in China. We wish. It's the best city in China. Yeah, It looks very nice. right. It's a convenience to do everything. All have the boom. People they are into architecture, ancient buildings compare modern buildings. Wow, what a nice place. Yes. Thank you for bringing us here. It's fantastic. It's always a tea house. So, this is the tea ceremony, right? So what? So can you tell me a little bit about it? Later, I brought my hot water and I do tea ceremony for you, okay? Okay. Ти разбрали нещо? Чака топлата вода. Окей, значи така се прави чай с топла вода, разбирам. Добре, окей. Това нямаш нужда в Китай да го разберем.
The boiling water after 3 or 5 minutes, the beautiful flower will be slowly blossom. Къде трябва да капе на оригиналната чайна церемония? Не знам. Okay, now you can see flower how to bloom it out. We call the longer one is Romeo, round one is Juliet. So when waiting the flower blooming hard, then introduce another. Честно казано, аз не спасвам всичко, което тя Smell, говори. and you can see the smell. It smells like tea. Yeah, it smells like tea. Wow. Handmade tea. Outside tea leaves. Явно като цяло тук нямат много privacy, защото влизаш в публична туалетна. И всъщност има един улей, който минава навсякъде. Един вид, то пред мене, ще му гледам как се стича. Някога си мислех, че Ню Йорк е много впечатляващ, но мисля, че вече нови ми фаворит е Шанхай. Просто това място изглежда нереално и много впечатляващо. Много впечатляващо. Всъщност, то може би няма да се види разликата, но това е макет на Шанхай и ние в момента се качваме в тази сграда, която прилича на отварачка, да погледнем гледката високо. Това стои 50-160 метра. Добре, че не разбирам много от метра и не знам колко е високо. Това ми задухва. Мисля, че влизам в Италия. Започваме тура от 97-я етаж, където на стъклото ясно са отбелязали много чела и носове. Да, в общи линии малко по-готино, отколкото модела, който видяхме преди малко. Изглежда доста по-реалистично. Ма ги няма у нея фойерверки, въпреки това. Наистина изглежда внушително. Изобщо усещането да си толкова нависоко. Мисля, за първи път през живота съм на такова високо място. Добре, ето го прозрачния поп. Вижда се долната част на отварачката всъщност и мене ме е страх да стъпя върху нея. Въпреки, че знам, че ето, нали, това е стъкло, обикновено стъкло, няма проблем. В смисъл здраво е, къде не е стъпил върху него. Но примерно ме е страх да стъпя върху него. Аз виждам отдолу. О, Боже мой, ужасно. О, Боже, усети ли как мръдна нещо? Нещо мръдна. Мозъкът ти мръдна. Мозъкът ми е мръднал грам. Откакто съм бил на 5. Добре, имам чувството, че всички останали не ги е страх от високото и всички си стъпват тук. Само аз не стъпвам по това ужасно нещо. Затова реших да мина върху него. И да, стресиращо е. Стресиращо е много. И постоянно чувство се движи. Да. Равносметка на деня от Шанхай си купихме сирене гауда, което си занесем в Фужоу и този прекрасен сувенир. Който всъщност му щупи капачката и за това трябваше да го платиш. Много е красива сутринта в този град, защото заради всичките високи сгради светлината се отразява и идва от няколко страни. И хората, които са контражут, пак са светнати много красиво. Примерно, слънцето е там, но се отразява в една сграда и всичките хора са светли от всички страни. Много интересно и много различно, все едно някой фотограф снима филми. Хората си влизат по пантофи, нищо, че сме на гарата. Това са пантофи, кали? Да, но това е много такова. И не е лошо влакчето. Никак даже. Ами готин си, бе. Ама кажи Уанг-Уанг. Уанг-Уанг. Дано всичките китайски ракети е така да висят по баровете. Всички сме в един бар. Приключва много важен дедлайн. И всеки път след къв дедлайн целият екип празнува. И да, даже Project Manager ни пее.
trash. 你要不要垃圾桶干什么？ That's the sound. 这个假面一样。 这个谁有节奏感也不来。Oh, you're so good. The others can make it with maybe. Is it working? Yes, it's working. Let's go. Okay, 3, 4. Then let's go over. Пей на китайски, Кали. Просто пей на китайски. Много си добра, Калина. Объркахме всички лири на китайски. Viva in the morning, viva through the night. Избираме раница в супермаркета, защото ни трябва още багаж и преди малко изкочи един плъх тук отзаде и ни изкара къла и избяга. Да, плъх. Явно, че тук се живее. Даже е ял нещо. И тази раница според мен е най-яката. А виж тук, ако искаш все пак да си инкогнито правиш. Жестоко. Кали, моля те, провери ли за плъхове вътре? Сега ще проверя. Да. Добре, че си малко уплъх. Виж, че големите плъхове ги няма. Той вече. щял да избяга до сега. Фак, откъде знам? What the fuck is this? Ами тук е якъл. Окей, не е тази раница. Жалко. Окей, да видим някоя друга. Ако искам Нищо не избяга. Не, тази е яка, ама сме се извинява. Ще се махнат тези тук. Виж го това, каква гносотия е. То не ти не знаеш какво е това. Добре, знаеш какво? Не. Да видим някъде другаде. Окей. Може би е това добра идея. Дано да не им е бил в комплект с раницата плаха. Извинете, стреснахме ви плаха и избяга. Съжалявам. Сега не знам къде ще го търсят. Да. Разхождаме се в парка, който е близо до вкъщи и намерихме невероятна галерия, която е вътре в самия парк. Навсякъде е пълно с възхитителни произведения на изкуството и повече са дърворазба, но има и скулптура и въобще невероятни неща. Изключително красиви. Много се радвам, че попаднахме на това място. Много интересно. Колкото разбирам, една огромна част от ресторантите имат безплатен ориз. Като ориз е в една огромна... Какво е това? Кофа? Дървена? Това е... как се казва? Това е нещо, което не знам как се казва, но огромно и е пълно с ориз. Не буре, а... За какво се слага зеле? Кече. Такова е. Съдих се, не е кече, е каца. Не, има нещо такова, каквото се опитваш да кажеш. Кече? Мисля, че е кече. Да. Мисля, че е каца. Каче? Не, точно, не. Каца е, Кали. Не. Говорим точно за това, което ти се опитваш да кажеш. Не знам как се казва това. Аз също за това ти казвам, че ти трябва да го кажеш. В китайските ресторанти също има някакъв сертификат за нивото на чистота, хигиена. Можехме да видим този знак на Хей и да си поръчаме. Това за това е вкусно. Да. Мръсно и вкусно. И отново категория С. Ние явно, че си избираме ресторантите по този признак. Възможно най-ниска хигиена. Но супата, която е някаква панирана в оризово тесто риба, е много вкусна. Хванахме метрото за някаква странна част на града, където всъщност продават риба направо на улицата. Там, където минават всичките скутери и хората тук си ги режат и тук ги продават директно. Говорейки за хранителни навици, друго си е да седнеш в обедната почивка покрай реката и да ядеш суши, когато реката е това. Всъщност може би е по-точно да се каже, че е канал, защото тече супер бавно, мирише по такъв начин и изглежда горе-долу като реката Анг. Бон апетит! И затова равносметката е, че
Най-хубаво е някой да ти изготви супа топчета и пиле фрикасе в Китай. Благодаря. Как си сръбнах като китаец от виното. Супер. Значи имаме си хладилник. Имаме си и радиатор. Ще посъдите някой ден стана студен. Много яко. 啊，没有没有嘞，呱。 В принцип в Китай изобщо не им пука, когато правят много шум. И в този случай той вика страшно много. Но на никого не му прави впечатление. И причината за това е, че има ужасно много китайци. Те свикнали с звука, пускат си шумно мобилните телефони и гледат си клипчета навсякъде. И защо това не ги притеснява. Точно сега лъкна. Да. Спря да чуя. Може би спря да говори. Много интересно място, където хората танцуват вечерта. Това е индийска кана и с нея се рисува по ръцете на хората и това, което нарисуваш, остава за около седмица и беше голяма грешка от моя страна да го правим това, че някой е художник, не бива да ви подвежда. Той може да сътвори ето такава ня. Съдищата не са много действителни пред тази ден. Точка.